Обществената поръчка ще осигури брандиране и на постоянното представителство на България в Брюксел. То ще играе ключова роля при 6-месечното и председателство на Европейския съюз. Официално то започва на 1 януари 2018 година. Победителят в обществената поръчка трябва да осигури минимум 18 билборда и 10 мегаборда за реклама по булевардите Брюксел, Цариградско шосе, България, Евлогия и Христо Георгиеви и Черни връх. Рекламни транспаранти ще бъдат поставени и на новия пешеходен мост на булевард Цариградско шосе при София Тех парк. Фасадите на Министерския съвет, Президентството и Народния театър Иван Вазов също ще бъдат осеяни с транспаранти на председателството. Предвижда се и поставянето на 100 винила върху електрическите стълбове на булевардите Брюксел, Цариградско шосе и България. Поне 20 ще са рекламните съоръжения на българското председателство в метрото. Голяма част от външната фасада на Националния дворец на културата ще бъде обагрена с реклами. Същото се отнася и за фоайетата и залите на НДК, в които ще се провеждат заседания, пресконференции и брифинги. Брандиране се предвижда и на резиденция Бояна, на терминали 1 и 2, както и на правителствения VIP терминал на летище София. Фирмата победител ще трябва да осигури доставката на готовите материали до 15 декември 2017 година.